Доста неща съм насъбрала, някои са нови, някои са малко по-стари, но не съм ви ги показвала в това видео, така че мисля, че ще са ви интересни. Първо ще започна с по-малките неща, които си купих от Sephora. Ето това са всичките неща от там, които съм си купила и сега ще ви ги покажа. Първо започвам с ето това олио за коса от Gisou, не знам точно как се произнася марката. Ето така изглежда, опаковката е много красива. Ето я и опаковката как изглежда и отвътре с стъклено шишенце, с пипетка. Такъв тип шишенца са много удобни и мога да кажа, че придава наистина уникален блясък на косата, само че трябва да използвате малко количество, защото ако прекалите с количеството, ще отежни косата. Второто нещо е от Fenty Beauty, това е техният бестселър, хайлайтърът How Many Carats 01. Ето я и тази опаковка. Наистина е много красива, като диамант. И отвътре си има едно голямо огледалце. И ето това е хайлайтърът. Наистина е страхотен, придава уникален блясък, също и мокър ефект и наистина си заслужава парите. Откакто съм го купила, не спирам да го използвам постоянно. Следващите две неща са от Patrick Ta, така изглеждат опаковките, много са стилни. Тази по-голямата опаковка е контур. Ето го моят. За сега съм използвала само този, който е кремообразният. Прахообразният не съм го използвала до сега. Вижте само колко е превъзходна опаковката. Супер луксозно изглежда. И ето така се отваря. Отново с огледалце. И тук вижте колко готино е направено, за да се отдели кремообразният контур от прахообразният. Както виждате, аз съм използвала много от него, а от прахообразният все още не съм. Този ми е точен на мен. Тази по-малката опаковка е с руж. Ето това е цветът. Много нежен, много деликатен. Отново седи супер естествено на кожата. Отново имаме тази прекрасна опаковка. И ето така изглежда цветът. Отново кремообразният цвят, който е отделен. И прахообразният. И двата са страхотни, но аз предпочитам, понеже съм по-голям фен на кремообразните продукти, защото седят супер естествено на кожата. Затова използвам повече тях, но скоро мисля да опитам и двата варианта. Първо да е кремообразният и отгоре да нанеса този, да видя дали ще стои също естествено. И тези продукти също много се заслужават, така че ги препоръчвам, ако можете да се здобиете с тях. Следващото нещо е ето тази прахообразна пудра от Huda Beauty. В този розовия цвят, който е. Така изглежда и опаковката отвътре. Прави лицето наистина да изглежда гладко, все едно няма пори. Също си я използвам всеки път, когато се гримирам. И останаха последните два продукта от Fenty Beauty и от Rare Beauty. На Rare Beauty цветът, този цвят, който конкретно аз съм си купила, много ми харесва. Ето така изглежда опаковката. И ето това е и цветът, като имате на предвид, че не стои толкова тъмно на устните, защото се води като лип олио. Усеща се много меко, все едно нямате нищо на устните. И последното е ето това от Fenty Beauty, което е ето в този цвят. На мен ми идва една идея по-светло на устните, не знам защо. Тук в самата опаковка изглежда, че е нюд тъмно, но на мен на устните ми седи една идея по-светло, но пак си го нося, отново е кремообразно и има като гланцов ефект. Тук имам две неща, които си купих от Lily. Те са ми най-скорошните покупки. Тази маска се води хидрогелна маска за сияйна кожа. Ето така изглежда. Отзад пише, че видимо трансформира кожата само за 90 минути за сияен, плътен и освежен вид. Не съм ги пробвала до сега, така че ще ми е интересно. Ето тук е ефекта, който трябва да се получи. И другото нещо, което си купих от Lily е ето този балсам. И ще ми е интересно да видя дали почиства кожата добре от гримът.
Даже може би още днес ще го тествам. Вътре си имаме и шпателка. И самата опаковка е много сладка в този розов цвят. Ето я и опаковката. Ето го и отвътре как изглежда. Този комплект си го купих от Douglas на Sol de Janeiro. Ето тези 4 парфюмчета. 62, 71, 40 и 68. Ползвала съм ги вече всички, така че ще ви кажа кой ми е фаворит. 62 си е класическият, който е. Аз имам и голямата му опаковка, много го харесвам и предполагам, че повечето хора знаят как мирише. 71 е другият ми фаворит. Мирише уникално, много ми харесва, даже повече го предпочитам от този 62, но сякаш е малко като за зимните дни, малко една идея по-тежичък. Може би за есента и зимата би стояло перфектно, но може всеки сезон, който както реши да си го носи. Ето този ми е най-малко любим, 68. Не е точно моят аромат, отново ще си го изхъбя, но ми е най-малко любим от тези 4-те. Този последният, номер 40, ми е фаворит за момента. Рише много свежо, много плодово и е перфектен за пролетта и за лятото. Така че ето ги тези. Ако не знаете примерно как миришат останалите парфюмчета, с такъв комплект можете да си купите и да съответно да пробвате и да видите кой ви харесва и да си купите голямата опаковка. Тези са малките опаковки, но стигат за доста дълго време. И сега вече ще ви покажа и в големите кутии какво съм си купила. Да покажа и тези уникални тетрадки и една книга в момента, която съм си купила, която ще чета. И тези уникални 3 тетрадки, вижте ги само колко са красиви. Много красиви корици имат. От една малка книжарничка си ги купих. Вижте само и отвътре колко са изрисувани. Наистина уникални. Не съм виждала такива тетрадки абсолютно никъде. Ето така, не бяха и скъпи. Ето я цената е 1,79 евро. Уникални тетрадки. Аз имам и още 2 от тази книжарница, които съм ги купувала миналата година, а пък тези си ги купих сега наскоро. Тук отново имаме от вътрешната страна и отзад. Много са красиви. Аз много обичам такива канцеларски неща, примерно някакви моливи, тетрадки, тефтери, всякакви такива неща. Много обичам да си купувам. Ето ги всичките неща, които сега ще ви покажа. Започвам с първата кутийка, която е ето тази. Исках да си купя един голям несесер за моята преса и за сешуара, защото не исках просто така да са разхвърляни по тоалетката от Cherry by Mary. Реших да си купя техният голям несесер, много е красив. Ето така изглежда отвътре, като го отвори. Имат си и картичка. И ето така изглежда и несесерчето отвътре. Вижте само колко много принтът си прилича с пижамката. Само че това е една идея малко по-светло розово. Моята пижамка е по-тъмно розово. И както казах, той е доста голям. Той се води за Dyson. Така изглежда несесерчето. Много е плътно, много е голямо и побира цялата ми преса. От вътрешната страна е розово и е много плътно. Не знам дали може да се види. Страхотен несесер е и предпазва много добре пресата. Аз го слагам така отгоре, отворено, понеже слагам и сешуарът ми вътре, а пък той не се сгъва. Кабелът съответно трябва да е отвън. Но идеята е всички неща да са вътре и да са прибрани на едно място, да не са разпилени по цялата тоалетка. Много е подходящо и за багаж, когато примерно пътувате някъде и трябва да си приберете нещата вътре. Този несесер е страхотен за това нещо. Купих си и още 2 несесера, така че сега ще ви ги покажа и тя.
Ето ги следващите несесерчета. Те са от друго място вече. И сега ще ви покажа как изглеждат. Едното се води среден размер, а другото е малък. Малкият размер исках да го ползвам за моята чанта, защото там също е много голям хаос. Ето така изглеждат отвътре. Много е мъничко и сладко. Материята е страхотна в този кафяв цвят, който е доста модерен в момента. И ето и отвътре, понеже съм се напълнила вече нещата с него. Само ви показвам, нали, и как е отвътре. И то е доста плътно и супер удобно. Само го слагам в чантата и нещата въобще не ми се разпиляват, което е страхотно. И второто несесерче е ето това. И то става също за чанта, но аз за момента го използвам само за тоалетката ми, за скинкер рутината ми. Принтът е много як с тези меченца. И ето я и отвътре как изглежда материята. Много е готино, много е удобно и супер сладурско. Следващата кутия е ето от този бранд. И е една тениска с... Ето така изглежда и отвътре. Много ми харесва, когато някой бранд се е постарал и е толкова красиво и добре опаковано. Ето я и тениската как изглежда. Тя е с камъчета кристали. Много красива тениска. И вижте само как блести надписът на светлината. Материята е 100% памук, супер плътна и пада тежко, така че наистина е много красива. Последните две неща ги оставих за десерт, защото мен лично много са ми интересни. Тези две неща са от Bear Care. Вижте само колко сладка кутийка. И ето тази прекрасна кутийка с Booster Pro, което е Special Edition. Както знаете, те имат розово и черно в момента в сайта. А това е в цвят бордо, който напоследък ми е много любим и много се радвам, че се здобих с точно това лимитирано издание. Имаше промоция и нямаше как просто да не се възползвам от нея и да си го купя, защото от доста време го следя и трябва да се грижам за тази кожа. Няма как. Тук в кутията имам, понеже от поръчката, която направих, имам и подарък. Така изглежда отвътре. И тук имаме серум за очи. Опаковката е доста готина. И вижте, тук само има някакви ролери с някакви метални топчета. Може би за охлаждащ ефект, че е доста интересно. Сега ще го отворим да видя. И тук имаме 3 тестерчета. Ето опаковката как изглежда. Да видим. Ето го и накрайничето. Пише, че е номер 1 в Корея. Така че ще ми е интересно да го пробвам. И сега да видим и устройството как изглежда. Опаковката е доста готина. Ето е така отвътре. Ето и опаковката отвътре. То направо си идва цял комплект с устройството. Това е пептиден серум на Bedicube. И другото е глава за устройството във формата на меченце. Вижте само опаковката колко е стилна. Хайде сега да видим и самото устройство как изглежда. Добре, успях да извадя опаковката. Ето я отново. И вижте само колко сладко сърчице има. Ето това е цветът. Ето го и отвътре. Това е може би кабелчето, или нямам представа какво е. Или е опътването тук, не съм сигурна. Така. Тук имаме някакви инструкции и ето го и устройството. Вижте само колко прекрасен цвят е. Ето го и от по-отблизо. Тук си имаме копче за пускане и за спиране. А това са различните модове. Ето тук отзад се зарежда с кабел. Сега ще го включим. Има няколко степени, може би са 4 или 5. Все още не съм ги разучила. Microcurrent mode. Level 1. Dermashot mode. Level 1. Airshot mode. Level 1. Вижте как е във формата на сърчице. Може би не се виждате, но има едно сърчице. Level 2. Level 3. Level 4. Level 5. Да, има 5 нива. Това е големият вариант, а пък в сайта им има и по-малък на по-бюджетна цена. Сега ще сложим и отгоре, което е главата. На меченцето.
Вижте само колко сладко изглежда. Цветът харесва ли ви на вас? Аз направо съм много очарована от този цвят. Много е сладко. Това е и пептидния серум от Medicube. Доста хора изказват много хубави мнения за тях. Не съм го използвала до сега. Така че ще ми е доста интересно да го използвам с устройството. Той е в много интересен розов цвят. От едно малко магазинче на центъра купихме много яки неща. Например, ето този букет, който е сапунени цветя. Вижте само колко красива опаковка има и мирише уникално. Ето така изглежда. Много е нежно и това малко сладко букетче отново е от такива сапунени цветя. Ароматът наистина е жесток. Много ми харесва. Вижте само колко сладка опаковка си има. Имаше най-различни цветенца. Някои по-големи, някои по-малки. Зависи вие какви предпочитате, но са много сладки и реших да ви ги покажа. Сега е време за вечерната рутина и ще премахна грима си. И сега ще използвам и ето този балсам, който е. Така че, хайде!
това бяха моите покупки. Надявам се да са ви харесали. За неща не сте ги виждали тук, така че реших да ви ги покажа. И тук ще приключа това видео, така че до следващия път.